Центърът на София е заприличал на една голяма разкопка. Между Светия Синод и храм паметника Александър Невски, преминаването на пешеходци е почти невъзможно, защото голяма част от плочките на тротуара са струшени или липсват. Това затруднява преминаването на пешеходците и прави придвижването им по-сложно и опасно. Уважаеми зрители, в центъра на София сякаш е паднала бомба. Тук зад мен се намира Светия Синод, а пред мен е храм паметникът Александър Невски. Пространството между тях, виждате тук, го показва нашия колега, плочките са в окаяно състояние. Тук софиянци, гостите на града и туристите, които идват от други държави, едва ли ще са спокойни как могат да минат и да не си скъсат обувките или да се претрепят на тези разкопки, които виждате. Цялото разстояние, може би 20-30 метра, ако не и повече, е разкопано и плочките са обърнати. Тук почти няма и плочки, както виждате. Кметът на Столична община Йорданка Фандъкова поиска от нас сигнали за нередностите в града. Ето пращаме и този сигнал. Тези плочки са на, може би не повече от 200 метра и до Столична община. За нас е много чудно как Йорданка Фандъкова не е минавала по този район и не е виждала тези разкопки тук. Гражданите, които преминават по този маршрут, показаха своето възмущение от нехайството на Столична община и бездействието на кмета Йорданка Фандъкова. Чужденците също не останаха без мнение около скандалната разкопка в центъра на София. Искаме да ви питаме, харесват ли ви тези плочки тук? Не, разбира се, че в това място трябва да е по-подредено, нали? Да, надявате се те да бъдат оправени след нашия материал, който ще излъчим. Тези плочки са много хубави, между друго. Много по-хубави, отколкото тези на по-модерни, но обаче трябва да са подредени. Абсолютно не ми харесва, но това е навсякъде в България. Особено пък в пътищата, щом в центъра е така, какво да говорим за останалата страна? Жалко за тая държава. Центъра е много София, красива, да. Александър Невски, Светия Синод. Да. Много е жалко за това положение. Държавата ни е прекрасна, но управници няма кой. Надяваме се след нашия материал Йорданка Фандъкова да предприеме адекватни мерки, за да бъдат сменени плочките на тази важна дестинация в центъра на София.